това видео ще представим Complete Dynamics в неговата най-висока мастер версия. Мастер версията на Complete Dynamics е за ползискателните хомеопати. Тук ще видим всички опции, които са налични само в Master и ги няма в Practitioner. Тази информация може да се намери в секция помощ от Complete Dynamics, както на английски, така и опътване на български. Като помощните текстове са преведени на български, а репертуариумът е на английски. Репертуариални филтри. Репертуариалните филтри са ви нужни, когато желаете да търсите само в определени автори, като например Фатак, Кент и други, или да ограничите репертуариума до определени рубрики, за да може да получите резултати, които са надежни и са по-малко на брой. Модул книга нормално изглежда като книга за четене и показва съдържанието на Complete Repertory, като включва всички рубрики, всички лекарства и всички източници. Както в Master, така и в Practitioner е възможно да се филтрира книгата на репертуариума по предварително избрани критерии. По подразбиране е зададено пълно, като това включва всички автори. Класическо включва класически автори, като тук са показани най-традиционните автори, работили до 1935 година. Има добавен и филтър, наречен надежни автори, Reliable Authors, при което репертуариумът се ограничава само до признати от Джордж Витулкас като надежни. Това може да се избере и от поп-ъп меню, като тук се показват същите филтри в списъка. Това се прави с десен бутон на мишката. В Master изданието вече е възможно да си създадете ваши собствени филтри на репертуариума според вашите предпочитания. Именно от предпочитания правим това. Книга. За да добавим нов филтър, натискаме плюс и се отваря нов прозорец. Ето тук задаваме името на нашия филтър, например демо филтър. После в празното прозорче тук можем да изберем авторите, които искаме да включва нашия филтър. Натискаме бутона за избор на автори. Ако тази отметка, която е срещу Major Authors Only, което включва само основните автори, премахвайки я, ще бъдат включени абсолютно всички участващи в репертуариума автори, които са около 1250 на брой. Избираме от списъка тези, които искаме да включва нашия филтър. Окей. Ето те вече са в квадратчето, където трябва да е списъка с нашите автори за така наречения демо филтър. Естествено, че можем да премахнем
някои от авторите и да добавим нови. Това става просто, като премахнем метките. Авторите са премахнати. По-надолу можем да зададем филтъра, като се ограничим в период от време, в който са излезли публикациите на нашите автори. Например, тук можем да зададем началната година. Тук задаваме крайната година. Друга опция е да въведем ограничения по лекарства. Ето в тази секция. Например, тук можем да зададем да се използват лекарства само в трета степен. Като това можем да го направим в комбинация с минимален и максимален размер на рубриката, според броя на лекарствата в нея. Можем да ограничим и рубриките по тип. Като пример, ще създадем филтър на реперториума само по време и лекарства само с трета степен. За целта махаме отметките от останалите типове и потвърждаваме с ОК. Нашият демофилтър. Виждаме, че нашият демофилтър вече е включен в списъка след основните филтри. Избираме го. Ето, тук се изписа, че вече работим в демофилтър, което означава, че ще имаме само рубрики с времеви модалности и само с лекарства от трета степен и по-висока. Вторият пример, който ще ви покажа за създаване на филтър, е бързо създаване на филтър само с един автор, например Кент. Отново започваме от предпочитания. Книга. Задаваме филтър. Избираме от списъка нашия избран автор. Ето. Потвърждаваме. Ето вторият наш филтър. Избираме. Така след малко реперториумът ще се преобразува в рубрики, които присъстват само при авторът Кен.